да ви слуша. Да, надявам се до този момент отговор да е задоволителен, за повече може след лекцията да поговорим и може да ви изпратим материали, ако разменим имейли и така нататък. Добре, колеги, аз ще кажа нещо. Понеже професор Крилова ще трябва да напусна по-рано. Ако трябва хората да излизат по-рано, ако това особено не ви пречи, аз бих предпочитала да не следиш няколко. Добре, да. Това за нас е по-важно. Да, добре. Освен това, споменавате лекция, това е семинар. Да, вие имате едно експозе, в рамките на максимум 45 минути, след което има размяна на мнения, становище, диалог, да. Освен това би ви помолила, значи моето усещане към е такова, че бихте могли малко да скрите това, което говорите, тъй като тук аудиторията, поне тази част, която аз познавам, значи е запозната в някаква степен с това, което говорите. И да не стане така, че накрая да не може да ви кажете най-важните неща, които искате да кажете. Ние мислиме в началото точно. Да. Ами добре. Значи имаме аура, която всъщност е защитата ни от външния свят, от чуждите емоции. Понеже ако аурата ни, да кажем, има пробойни. Емоция, която някой, ако тук седи някой, който мисли негативна емоция, аз ще почувствам собственото си тяло. Ако аурата ми е запълнена и е окей, тогава тази емоция не би се отрицира. Имаме една основна ос, която е алтернативата на гръбнака. Имаме една енергийна система, която се казва келтска петрица, която всъщност е една осмица, която се повтаря 7 пъти по човешкото тяло, всеки път малко по-надолу. Сега не знаете структурата на енергийното тяло. Да, нещо като органите на енергийното тяло. Да. Което всъщност вплита всички енергийни системи в едно цяло, в едно енергийно поле. И имаме 5 елемента, които са също с китайски произход. Китайците са смятали, че всичко в този свят е комбинация от огън, вода, метал, въздух, не въздух. Гърците така са го Гърците може обаче земя, огън, вода, дърво и метал. Въздуха не влиза. Въздуха не влиза в китайците. И на базата на това е също един подход от една класификация, благодарение на която психологията, някои течения в психологията могат да се възползват от нея. Защото всеки от нас е комбинация от тези 5 елемента в някаква степен. И това е дава начин, по който систематизирано да можем да подходим към всяка личност. Независимо, че всеки все пак има такава, не можем да ги класифицираме. И стигаме до, може би, двете системи, които са най-важните за днешната лекция, понеже засегнахме емоциите, засегнахме човешкото тяло. Двете системи, които най-много ни влияят, това са две системи, които са тотално противоположни. Едната е един обособен меридиан, който на български би се превел като писа и пяне. Значи това е меридиан, който се задава. Да, меридиан на озераването, който всеки път, когато се почувстваме заплашено, той се включва. Това е меридиан, благодарение на който ние сме останали живи. Преди 10 000 години, ако видим една мечка и знаем, че тя ще ни подгони, този меридиан би се включил. Кръвта, която е била в органите ни, ще се премести в мускулите ни. Кръвта, която е била в предната част на мозъка, където е логическото ни мислене, ще се премести отзад, където са рефлексите ни. И ще ни даде по-голям шанс да избягаме. Тогава това е било доста полезно. Но в момента не особено. В момента имаме изключително много стимули, които тялото ни не познава и не знае как да реагира на тях. И затова този меридиан се включва. Бих казал, че в повечето хора, 90% от времето сме в състояние на писа или бягане. И то заради неща като електромагнитните лъчения, които са навсякъде, излъчвания, които са навсякъде, заради, да кажем, едно най-обикновено задръстване на пътя, което
някой шофьор пред нас идиот, го наречем и същевременно тази емоция се влиза в нашето енергийно тяло и ако случайно и оттам нататък може би да се увеличи. Всичко това е всъщност fight or flight и всичко това е само илюзия. Това не са причини наистина да мобилизираме мускулите си и да изключим рационалното си мислене. И един от най-лесните похвати, по които можем да деактивираме този меридиан, значи меридиан е всъщност една електромагнитна енергия, която тече по свой собствен път. И този меридиан започва с слепоочието, минава за духото и идва е така. По ръката и излиза от безименния пръст. Това е обратната му посока. Това е посоката, в която да го следим, когато сме изнервени, когато искаме да се успокоим. Ако искаме да се оплашим, тогава минаваме по тази посока. Но почти никога нямаме нужда от това. Винаги имаме нужда да се успокоим. Едно от най-инстинктивните движения, които като хора имаме, чисто интуитивно без нужда да го съзнаваме, най-вече жените го правят, това е това движение. Това движение също се успокоява. И можем да го използваме навсякъде. Значи този меридиан го има от двете страни и говори от двете страни да го деактивираме. И когато той е деактивиран, ние можем да мислим спокойно и можем да разсъждаваме спокойно, откъдето да станем по-позитивни. Лазар сега може да каже за това какво се случва в състоянието на писа или бяга или за физическо. Може ли да в момента аз се питам Боляна, това, което слушам тук от нашите гости, много ми напомня това, което се нарича психосоматика. Това, което описа той сега като бяга и писва, това е стрес, който е познат. Невробиологично, неврофизиологично познат с активацията на само, че се знаят добре механизмите, кръвта към органите и така нататък. Това е стреса, реакцията на стреса. А цялата тази връзка, аз съм разпомнила от това, че да трябва все още и за това искам да питам, но мисля, че това е важно. Цялата тая тематика, значи усещането ми е за различна терминология и за механизми и процеси, които са известни просто на знанието на психосоматика. Не, далеч. До сега това, което е аналогично и е познато, това са реакциите на стрес. Нищо останало не е познато в класическата. Наши учебници лингвистична система борба бягство. Да, борба бягство се познава много добре. В психологията е известна тази реакция. Ясно, уточни се да знаеш. Да. Значи, по принцип, това са неща, които допускам, че може би всичко, което това, което казвам, има науката го е обяснила, но го е обяснила в контекста на наука, т.е. със съвсем различни предположения, които са сметнали за време. И всяка една наука си има свои собствени предположения, които я поставят в една рамка, от която не може да изгледа. И енергийната медицина допуска много повече неща от науките, които се останат изцяло на доказателства. Добре, значи сега аз като цяло имах идея да илюстрирам как въпросният борба или бягство, как въпросният процес борба или бягство може да зависи от физическа или от нефизическа причина. Това ще ви бъде интересно. Говорете си както сте си предготвили тематиката. Добре, значи, както и го загадна,